Уважаеми зрители, продължава моя разговор с моя приятел Илия Илиев в рубриката Нещо лично, за това какво представлява музиката за него, какво представлява Куку Бенд за него и най-вече какво представлява кларинета. Този особен инструмент, който е толкова труден. И с Илия си говорим за това какво огромно значение има за него кларинета в живота му. Между другото, аз съм бил на сватбата ти, което беше в... Така е, град Лясковец. В Лясковец. Беше уникално преживяване. Бяхме, Евгений Митров беше също. Тогава се запознах с Сашо Роман. Откъде е дали любовта ти към фолклора? Явно, че е много далеч. Още при самото ми раждане. Трябва да ти кажа, че това майка ми го разказвала. Първото мляко, което съм засукал, ти като хайдутите стана... Е, в родилния дом, да. Слушай. Засукал първото мляко. Слушай, за колко. Това е хайдутска история. Вися. Ти като Ромул и Рем, да не си сукал от вълчица, бе, човече. От вълчица не съм, но първото мляко, което съм... Засукал е циганско мляко. Циганско? От кого, бе? Циганско мляко, защото майка ми като млада родилка не е имала в началото кърма. И аз съм адски много ревял. И до нея на следното легло. Една циганка. Той и оттам си започва. И тя казва, како, дай да го накърмя и ще виж, че спре да плаче. И тя накърмила, ти си млъкнал. И майка каза, толкова сладко заспа след това. Всичко е наред. И от тогава? Да, явно, че оттам, знам ли, ми се е появила някаква наклонност. Все пак аз смея да кажа, че имам един творчески период от моя живот и житейски, който го наричам цигански ми период. Защо? Еми, когато още бях в казармата, аз се запознах с едни момчета, музиканти от квартал Христо Ботев. И аз три години, включително и първата година като студент в София... Така се прехранвал, предполагам. Еми да, издържах се в квартал Христо Ботев от петък до неделя. Кво правихте там? Свирихме сватби, кръщенета. Те са по три дни. Будежи. Не всички. Има случвало се и на ден по две да свириме различни. От обяд до вечерта, от вечерта до другата сутрин. Кво свириш основно там? Трябва да ти кажа, че много народна музика се свирише. Много сръбска музика. И най-интересното беше, че когато дойде някой гост на някакво тържество да ти поръча песен, защото там то така си беше. Те си имат обичай. Те си плащат, да. Това, което сега гъмзата не го обича. Той идва и ти казва обаче, искам оркестъра да ми изпълни песента, примерно на еди си кой сръбски певец и казва името. Той знае песента и знае за какво става въпрос. А знаеш, че има случай, когато, примерно, ако не е доволен от изпълнението, тук върни ми. Върни парите. Да. Гъмза, това случило ли ти се? Не. Нали? Браво, Гъмза! Щот пееш твоето творчество. Така че тогава бяхме сформирали един оркестър Младост от 4-5 човека. Оркестър Младост. Бяхме бели панталони, жълти ризи, страхотно. Отидахме в Ихтиман 3 дена да свирим една сватба и жълтите панталони още на втория час станаха кафеви, защото те уличките им бяха като пътечки в махлата. Да. Коя е втората песен, която си избрал? От този период, предполагам. Да, тя е свързана наистина с този период, защото аз тогава вникнах в музиката на този етнос, която наистина е много хубаво. Чакай малко сега, къде хората така ни слушат? Искам да стане ясно. Къде награда Моцарт? Къде музиката на този етнос? Дай да ги сравним. Къде Моцарт? Къде? Свири малко Моцарт за мен. Исках да се запозная просто... Добре, заради мен. Свири малко Моцарт. 2-3 такта. Нещо или нещо класическо. Лекичко. Дай сега музиката на онзи етнос. Да кажа, че това е жанровия инструмент, или не е Моцартовия кларинет. Добре, дай музиката на този етнос. На този? На този етнос, за който говорим, този етнос. Добре. Лекичко, не е нещо. Само е нега, леко, заради мен. Пъни един си бемол само. Дай му един си бемол само. Има разлика. Сега, като се замисля, има разлика, професор, има разлика. Разлика има, но трябва да има много любов, много желание.
Добре, да не забравим, че ти си засукал първо, нали, ясно е какво, откъде си стартирал, така че всичко е ясно. Така би се случило. Това, да, това, няма, това ще го припомням винаги, винаги какво си засукал първо. Ма това не е за срам, бе. Не, бе, как ще е за срам, бе, аз ти го казвам, че така се е случило реално. Какво си засукал? Сега коя е другата песен, приятелю, засукваш? Аз съм ти избрал и на нашите зрители съм избрал наистина нещо много хубаво. От този ти период? От този ми период едната песен е «Защо са ти коси побелели дружки». Леле. Чакай. Ти сега си мислиш, че почнат едни чалги, едни работи. Всичко е много пипнато. Какво значи всичко е много пипна? И ни чалги, и ни раут. Не, верно, ти ако знаеш. Кое е това пипнато в тази песен? Толкова естетика има в тази. Защо са ти косе побелели дружи? Ще видиш, да, ще видиш. Да. Шабан Шауличе това. Да, и после една страхотна изненада има, която съм сигурен. А, Мухарем Сербезовски, да. Добре, дай да видим тази песен. Кой ще изпълни? Да не си довел самия Мухарем Сербезовски? Не. Много е скъп. А? Да. Няма как. Защо са ти косе? Чакай малко! Ти ли пееш тази песен, бе? Ти ли ще пееш тази песен? Ай, спея ти, бе! Ай, спея ти! Добре, ще изпея като тебе. Дай ви едни, ще направя като шефа. Дайте микрофон на гъмсата, излез ти ще пееш! Не ми махай с тия ръце, излез отпред, седни до професора, той е твой. Ти ще пееш. Аз не мога толкова високо, може ли малко по-ниско да... Ай, сега друга тоналност. Защо са ти косе? Чакай, бе, кура мусиш, бе! Чак, върни се обратно. Ти си я пей, Георги. Обратно отивай. Давай, Георги. Ти си да направя като тебе. Шефе, като тебе искаш. Защо ти косе? Побелеле, друже. Айде, моля ти се сега. Моля ти се. Моля те. Сари тебе нещо. У живота мучи. Защо злоти косе, побелеле, друже? Зари тебе нещо у живота мучи. Защо злоти косе, побелеле, друже? Зари тебе нещо у живота мучи. Гледам те свако дана, по улицу шеташ сам, у сърцу ми е рана, ер я съм био млад. Гледам те свако дана, по улицу шеташ сам, у сърцу ми е рана, ер я съм био. Pero me quiero.
тя мина от тази песен, която каза, мина в една песен от млякото, което си засукал. Кое там отиде? Как стана така, че от тая сръбска песен отида в тази циганска песен, която е, между другото, така по-скоро в оригинала е свирите? Виж какво, тия песни са много силни песни. Ще ти кажа защо. Защо? Първо да кажа на хората, които си мислят така. Това е човек, който свири Моцарт. Не го гледайте. И не само. Ма не, това е... Защото ние сега често се едно едва ли не се оправдаваме. Това е велика музика, българската фолклорна музика и балканската фолклорна музика, към нея включително и циганската. Това е страхотна музика. Това е музиката на Балканите. Ми разбира се, това е прекрасно. Така е. Извиняй, че те прекъсна. Еми, аз ще продължа. Давай. Те исках да ти кажа за защо ти косе побелели, друже, в нея се пей така. Който ни го е боляло, той никога не знае как да обича, а за любовта са нужни двама. Това е една от стихчетата, която се пее вътре, защо си ти косе. Наистина много силна песен. Това са песни, които не само ги знае от моето детство, а и до ден днешен, където и да отидеш, на какъвто и празник да го наречем сред из България, тези песни звучат. Боляло ли те от любов? Да, боляло ме. Боляло ме. И какво направи? Един музикант естетизира болката и свири, пее, нещо такова. Ви сега, с Рис, нали, моите колеги така ми се усмихнат, ще ти споделя, че аз никога не съм го разказвал това. Бях малък, още бях в 8-ми клас. И като ходех лятно време така да си свиря в детската музикална школа, да си репетирам, нали, за есента, защото нас се даваха материал за следващата година, така, трябваше да свириме. И там се появяваше едно момиченце, идваше да, и то уж да свири на пиан, като че ли нещо ме харесваше, разбираш. Тя тебе. Тя мене. Аз реших, викаме така и така, да се видим, да излезем някъде в голяма. Имам и градска градина, голяма. Ми, разбира се. Лелебе, се разходим, така, нещо романтично. Тя вика, да, няма проблеми, тогава ели си в колко часа се видим е така. Къде градското кино, срещат през градското кино, да не се загуби някъде там, сигурно, понеже като тиш на киното. И аз излъгах, имах един последен час в музикалното училище по начално военно обучение и му казвам на преподавател, виж колко, налага ми се, трябва да пътувам с по-ранния влак за Гора Оряховица. Нещо, трябва да се прибира, се оправя се. Това къде е в Русе? Да, в Русе. И човека ме пуска, разбираме, няма проблеми. Отивам аз. Тя не дойде. Айде, бе! Обаче, виж какво става се. При мен е проговаря нещо, но викам, тая маланготи нещо. Да, лъжи. Лъжи, ма, и оттам пеш през един квартал и направо от тях. Отиваш от тях, ма ти знаеш къде живее. Знам. Звъннах на вратата и тя се показва. Викам, какво правим? Какво правим сега? Що ме лъжиш? Що ме лъжиш? Да. И това ме държа много дълги години, между другото, влага. Че те лъжат. Че не трябва много да вярваш понякога. Не. Проблема е, че лъжат. Да, поне, така, тогава е за първи път, когато ме заболя. А после как боли, ако знаеш? После боли, ама ти един път, като си един път, като минеш, имунизиран вече. Втория път вече не е толкова страшно. Имунизация. Да. Добре. Важно е да намираш решение винаги. Ами затова трябва да е любов, която не те предава. Както да речем, любовта към музиката или към кукубент. Това няма предателство. Така. Добре, следващата песен, която си избрал? Следващата песен е една песен на Аба. На Аба? На Аба. Абе, ти ме хвърляш. Виж сега, аз съм много... Аз от малък съм много комерциално... О, Ромале, Ромененге! Хоп, Аба! Аз съм много комерциално настроен тип. Кво значи комерциално настроен? Ами аз обичам всякаква музика. Къде Моцарт? Къде Ромеленге? Джавале, това онова и Аба. Къде? Професори на другото легло да не е имало шведко от другото страна. Да не е засукал! Може да е засукал нещо шведско, кой знае. Преди много години голяма част от нашите зрители, колеги и приятели си спомня, че имаше един филм, който вървеше по кината в България. За филм, музикален филм за Аба. Може това разбира се, това е за концертите на Аба. Точно така. Това е филм, който когато го гледахме тогава... Трябва да ти кажа, че много трудно можеш да си намериш билети. Не само това, той беше шокиращ, че толкова много хора по стадиони пеят след това... Виж какво нещо, аз съм гледал, наистина съм бил много малък. Аз го гледах два пъти този филм. Да, и след това виж да ни се случи на нас нещо подобно, това е изумително. И като излязах, не знаех къде се намирам.
Да, и наистина. И си задах въпроса, дали някога въобще как се стига до там? Как се стига до тая популярност, питал, до правенето на такава хубава музика, толкова достъпна за всички? Никога не съм те питал. Какво си мислеше, когато излизаме на стадион и толкова много хора стоят пред нас и ние свирим и всичко е заради нас? Тия хора са дошли да ни гледат нас. Десетки хиляди хора. Трябва да ти призная, особено на финалните песни от нашите концерти, много пъти са ми се насълзяли очите. Много пъти. Сега на концерт преди известно време на стадион Васил Левски беше огромно нещо и над 70 хиляди души и вие зад гърба ми всички. Това е като някакъв, как да кажа, като не знам ти как се почувства. От една страна щастливо, защото все едно, че сънуваш един сън. Аз никога не съм си представил, че пред толкова голяма публика ние ще имаме концерти и то ще имаме концерти с наша музика. Не с, да решеме, с Моцарт, Бетовен, симфонии и така нататък или опера. И изпълняваме музика, която сме успели в годините да покажем и да докажем на нашата публика, на нашите почитатели. А и факта, че те ни обичат и особено, нали, като ти кажат, ние пораснахме с вашите песни, какво звучи това? Значи, ние сме свършили добра работа, нашите послания са били правилни. Не знам, аз така го усещам. Това си е твой живот, твоето усещане. Кой концерт ти останал най-много в съзнанието? Не знаеш, у мен всички концерти са ми някакси скъпи и аз не мога да кажа, този концерт е по-добър или той е по-хубав концерт. Какво ти кажа? И концерта, който направихме в Лондон, беше нещо страхотно. Концерти, които направихме в Арена Армеец. Страхотно. Публика. Кое ти е било най-смешно в Кукубент? Винаги. Ние ако не се базикаме, то... Кажи всяка вечер какво ти казва Иван Стоянов всяка вечер. Какво той ми благодари. Всяка вечер. Да, за приноса към нашата организация. Това е всяка вечер. Един дълбок поклон. За всяка вечер е това. Всъщност, поправи ме, ако греша, тук сте колко преподаватели със студенти? Ти, професор Илиев, Иван Стоянов, Цветан Недялков и Иван Стоянов. Вие сте с преподаватели. Така е, Цветане, поправи ме. Да, така е. Те са в София, аз съм малко по-така страни в София съм, но... Не се подценявай, професоре. С тебе после при рибите. Еми, какво да правиш? Такъв е живот. Добре, няма как. Добре, да не свириме тази песен, защото не остана достатъчно време. Но искам да ми кажеш на какво те научи това, което е Кукубент и това, което ни се случи на нас. Първото, което за да свириш в Кукубент и да правим музика, тук се получи една магия между нас. Ние всичките сме много различни, обаче, когато говорим за музика, стана една магия, която и много са факторите, поради които се получи, но, как да ти кажа, тя стана мой живот, тая магия. Любимата ти песен? О, много са. Много са. И ние имаме голямо творчество, много албуми. Колко песни имаме общо, Евгений? Над 300. Добре, коя е любимата ти песен? Нямам любима. Всички са ми любими. Всички са ми любими, защото аз... Когато става въпрос да правиме, да композираме някаква песен или да аранжираме, аз влагам еднаква енергия до всяка една песен. Извинявай, един личен въпрос, който никой не съм ти задал. Какво мислиш за Цветан Недялков? Трябва да ти кажа, че е голям музикант. Голям музикант? Голям музикант. И може би и ти за това толкова много китари. Господин Трифонов, може ли да ви помоля? Според мен вече е време да вземем още един кларинет. Тере, престани сега. Защото... Ще вземем каквото трябва. Колко кларинета имаш? Ами около 5. Как около 5, бе? Да не са 5 и половина. Ще ти кажа, сега така е. Какво правят децата първо? Кажи, те са най-голямата ти инвестиции. Имаш син и дъщеря. Син и дъщеря имам. Сина ми е в 9-ти клас и той свири кларинет. Не знам до кога, но свири. Що не знаеш до кога? Ми не знам, както върват... Как се справя? Справя се перфектно. Наскоро спечели конкурс. Къде учи? Национален. Учи в Софийското музикално училище. Къде учи?
Софийското музикално училище. Софийското музикално училище. Софийско, 9-ти клас. Има ли преференция за това, че е твой син или той си действа директно? Не, не, не. Оставал съм го да се оправя сам. Той вече как? Така, дъщерята? Дъщеря ми е студент, трети курс медицина. И? Развива се перфектно, отличничка. Нещата са в нея ръце. Трябва да има някой да ни помага в един определен момент. Да си жив и здрав. Уважаеми зрители, представих ви моят приятел и за радост и колега, и приятел, професор Илия Илиев. Душата на народа. Едно специално предаване, посветено на българския фолклор. Вторник, 22:30. Шоуто на Слави. Евгени, два въпроса имам към тебе. Първо, професора каза за концерта в Лондон, който е все едно е минал. Това е миналия ни концерт в Лондон. На нас и предстои още един в зала от Арена. А кои бяха другите песни, които беше избрал Илия, моя приятел, защото така и не ни стигна времето? Едната песен е Вулево на Абба. Много интересно парче. Извинявай, те разбрах. Вулевуина ли каза? Вулеву. А, чух Вулевуина каза. А, добре. Вулеву. Да. Да. На Абба. И Вкусът на времето на Щурците. Да, виж, интересни песни избрал професора. Много интересно. Да, интересен човек. Ти какво мислиш за него? Изключителен приятел, професионалист, педантичен много. Особено удоволствие за мен е, когато записваме заедно, защото наистина си говориме за много, много висши неща в музиката и в свирането. Сега така, както го чуете, не случайно го питах, че си говори за висши неща. Аз идвам тук на работа и изведнъж гледам тук, има едно странно нещо в НДК, влизане в подземен паркинг, но не знайно защо половината от подземния паркинг е направена, от подземния гараж, половината е направена на паркинг. Това е много странно. Вместо едното да е надолу, другото да е нагоре, тук е само едно платно надолу и нагоре, от другата страна е паркинг. Това е България. Излишно е да коментирам това нещо. Но от дясната страна, в която аз влизам, който е паркинг, една кола, а зад нея трима души се едно извършват нещо нечестно. Такива застанали отзад. Аз викам, бе, тие, що се навели така, се едно купуват някакви забранени вещества. Така се оглеждат. И докато се ориентирам, установявам, че двама от тези хора са част от Кукубенд, мои колеги, а третия е професор Илиев, който продава сирене. Аз спрях. Поправите ме, питам аз, защото съм в известен смисъл притеснен. Не искам от моите колеги да не се извършва нищо нечестно. Оставам с впечатление, че някакъв човек продава забранени вещества на други хора, които адски тайно и с кришум се опитват да го купат без да ги забележат. Ви така да стреснах ти на изтървах саламурата, целия бях изцапан после. Ти ли беше единия? Аз бях, ама той на мен не го... Ти ли беше единия? Да, но той какво купихте? Не го купих и той не го продава, той го подарява. Какво ви подари? Ми саламура и сирене. Хубаво изкисната. Уважаеми зрители, вижте кой ще бъде следващия гост нещо лично. Изминах 10 000 км, за да бъда на това място. Дали се съсужавало? По супуесто като не осентивно. Е една от най-хорех коса, като ме е пасано на вида. Гледайте истории от два свята, Куба и България, в нещо лично. Нещо лично, понеделник, от 22:30 в шоуто на Слави. Кво каза половината, не го разбрах, бе! На испански ли говориш? На кубински е било. На кубински, много знаеш ти кубински. Уважаеми зрители, това беше всичко от мен и моите колеги за тази вечер. Благодаря ви, бях страхотна публика, за мен беше чест. Благодаря.